Така, днес си говорим за това как да си структурираме един проект, какви папки или пакети може да имаме и също така ще разгледаме така наречените DTO-та. Ще видим какво представляват и как да ги ползваме. Първо, относно структурирането на един проект, тъй като това ще ви е особено интересно за проектите, които трябва да стартирате, за което трябва да си оставим време в края да видим как да разпределим. Имаме два основни варианта как да структурираме пакетите. Тук са в ляво и в дясно. Едното е според слоевете, които имаме, другото е според функционалностите. И съответно според слоевете, каква е идеята? Гледаме какви типове, класове имаме. Нали? Примерно имаме Models и там си добавяме моделите или entity-тата. Контролери си, там си добавяме всички контролери. Сервиси си, там добавяме всички сервиси и така нататък. Тоест, ние знаем какви слоеве имаме в един проект и за всеки слой си добавяме такъв пакет и си организираме нещата по този начин. Другия вариант е, както е тук в дясно, да е организирано спрямо функционалностите. Примерно, имаме User, и всички неща, свързани с юзера, ги слагаме в пакета юзер. Нали? Entity, Controller, Service, Repository. Имаме Order, слагаме всички неща, свързани с Order, вътре в пакета Order. Entity, Controller, Service, Repository и там каквото друго ни трябва. В тази връзка, я да видим сега този проект, който е. Така, този проект тук е с слоеве. Нали? Има пакет Controller, пакет Entity. А това ли е проект, който гледаме? За момент. А да, това е проект, който гледаме. Да, значи в него имаме Controller, Entity, Repository, Service. Което е окей. Общо взето и двата подхода са файн за целите на вашите проекти, така че тук ще го оставя на вашата преценка. Кой от двата подхода да изберете, но със сигурност, нали, искаме да има някаква организация, да не ви е всичко в просто да създавате само класове и да станат 30 класа в основната ви директория, основната source директория. Така че или подхода отляво с слоеве, или отдясно с функционалности. В големите проекти обикновено ползваме подхода отдясно с функционалности. Тъй като има много функционалности и би имало много класове в отделните слоеве, а и то е. Има повече привърженици, така да го кажа. Подхода с функционалностите. Но за целите на нашия курс, другия подход също не е забранен, така че е окей и може в екипа, който прецените, това да използвате. Разбира се, в по-големи проекти може да имаме още нива на подредбата. Нали, тук е само с едно ниво. Имаме пакет и вътре в него слагаме класове. В много големите проекти може да имаме няколко нива на иерархия. Нали, пакет, в него да имаме няколко пакета. И след това вече да са класовете. С повече нива на иерархия, но това, разбира се, за нас на този етап не се отнася. Добре, тук някакви въпроси или коментари относно структурата. Добре. Може би само като обратна връзка и кратко упражнение, да видим дали тук всичко е окей. Okay. Имаме контролер пакет с три контролера, entity пакет с 5 entity-та. Добре, тук е интересно, че... всъщност те са 2 enum-а. Окей, добре, сега ще го видим това. Да, ще променим малко. Така, три репозиторита и съответно три сервиса. Да, супер! Супер, добре. Така, да погледнем сега какви други пакети може да има, освен тези, които са тук. Нали? Ние до момента сме си говорили само за тези неща. Entity-та, репозиторита и контролери. И сервиси.
мисля, че те са ясни, нали, кое какво прави. Друг интересен пакет, който може да имаме, или вид клас, който може да имаме, е DTO, за което ние ще си говорим след малко и ще разгледаме примери. Така че сега много накратко, DTO идва от Data Transfer Object и служи за преобразуване на данни, като след малко ще дадем примери, така че сега няма да задълбавам за него, но има няколко други, които искам да разгледаме. Едното е Config пакет. Значи, ако решите да следвате структурата на проект с слоеве, е хубаво да имате Config и в него най-малкото, което ще имате, са нещата свързани с Security, понеже там имаме Enable Web Security и то е Configuration клас. Освен това, може да имате и други Configuration класове. Ако добавяте бинове, примерно, също ги правим като Configuration клас. Така че всички Configuration класове отиват в или Config, или Configuration в такъв пакет. Също така може да имаме пакет Exception, където ще слагаме Custom Exception. Ние в този модул не сме си говорили за Custom Exception. В предишния модул сме си говорили. Но ако ви се налага да имате, може да си имате отделен пакет. И тук има два интересни пакета и съответно видове класове, за които искам да поговорим. Защото независимо кой подход ползвате, нали, ако ползвате структура по слоеве, ще си имате пакет, такива пакети. Ако ползвате другия подход, който е с структура на база на функционалностите, това ще са ви вид класове. Като не е задължително винаги да ги има. Нали? Така че да ги разгледаме. Сега Helper е подобен на сервис класовете. Разликата е, че се използва на различни места. Тоест не е обвързан с едно конкретно entity или айдете entity-тата, понеже имат релации. Нали? Не е свързан с едно или две entity-та. Сега да видим тук конкретен пример какво имам предвид. Значи ние примерно в рецептата ползваме продукт. Така че аз предполагам, че в този сервис, recipe сервис, имаме както recipe репозитори, така и product репозитори. Ето, нали? Това е нормално, защото в рецепта, в entity-то за рецепти, ние имаме връзка към продукти. Затова ги имаме тези две репозитори, но общо взето в recipe сервис имаме логика, която е стриктно за рецептите. Нали? Сега, понеже в рецептите ползваме и продукти, това е някакъв страничен ефект. Но тук методите, които имаме са добави рецепта, обнови рецепта или промени рецепта. Така и го имаме. Добре, нали тук е хубаво да не съвпадат имената. Въпреки, че те имат различни параметри, така че това е да покажем формата. Най-вероятно. Да, това е да покажем формата, а това е да едит, когато събмитваме формата за едит. Нали, искаме да обновим. Обикновено това се кръщава апдейт. Другото е едит. Да. Така, и тук си имаме calculate rating. Супер, което е за конкретна рецепта. Да. Но и това е за конкретна рецепта. Така. Това, ако го ползваме само тук, аз се надявам, че го ползваме само тук в сервиса, можем да го направим private. Винаги е добре да имаме колкото по-може възможно най-стриктен режим на достъп. Така че ако това не ни чупа и проекта, искаме да бъде така. Въпросът е, че в сервиса си правим нещата свързани с сервис. В Helper, ако имаме Helper, той би бил някакъв метод, който е общ и искаме да го ползваме за няколко различни entity-та. Например, ние може да, ако имахме Calculate Rating
за рецепти и calculate rating за продукти и те имат една и съща логика, бихме могли и да го приложим. В случая не е така, понеже calculate recipe rating получава като аргумент рецепта. Така че няма как да се ползва същото и за продукти. Дори да имаме calculate rating за продукти, той ще има друга логика, така че пак трябва да се бъде в сервиса. Но хелпарите са такива методи, т.е. хелпар класовете имат такива методи, които не са обвързани с конкретно entity, а искаме да ги ползваме за различни. Сега тук какво може да си измислим свързано с продукти, рецепти, видове и ястия. Може и вие да давате идеи. Може да имаме метод за изчисляване на цена и за пускане на промоция. Като ние може да имаме цена на, както цена на продукти, така и цена на ястия. Нали? А ние им казваме рецепти на тия неща. Но да, да речем, че рецептата си има стандартна цена, която искаме да ползваме, ако сме в ресторант. Нали, за всяка рецепта ще имаме цена на ястието, което сме приготвили благодарение на тази рецепта. Това имам предвид под цена. А пък вече за продуктите е ясно. Нали, там трябва да има и количество. И сега може да имаме... понеже това са по-скоро някакви поленца, нали, за цена. Ние си имаме поленце за цена в продукта и в рецептата. Но ако имаме метод за пускане на промоция, ние можем да пуснем на промоция както продукти, така и ястия. Така че това е релевантно и за двете. И тук това е един пример, кое може да ползваме като helper. След малко ще видим дали е по-удачно да е helper или utility, но за момента се опитваме да направим разлика между helper класове и service класове. Може ли тук и вие да дадете някакви идеи за helper класове? Като е позволено да измисляте и нови entity-та. Нали, може да кажете, ако имахме entity и ресторант, бих добавил еди какъв си helper клас. Примерно. Просто да видим дали се ориентираме какво са helper класовете. Някакви идеи. Хелпера пак казахме, че искаме да сложим логика, която е обща и се ползва в различни сервиси или контролери. Никой няма свежи идеи как да ползваме какво би било хелпер. Добре, да опитам аз да измисля някакви други примери. Примерно крут, нали, функционалността да е helper клас, защото ще ползваме навсякъде. Това казваш, е по-скоро трудно. Кое казваш? Крут? Тази. Крут функционалност да е helper клас, но тя ще трябва да се предефинирала. И студент клас, тъй че не знам дали има смисъл. Да, крута по-скоро не, понеже ние общо взето в всички сервизи и това, което правим, е основно някакви крут неща. Той не е хелпър, а по-скоро бихме могли да имаме някакъв такъв родител, който да го наследяваме в тези, или пък интерфейс, който тези да могат да имплементват. Да. Хелпър класа трябва да го мислите по-скоро близък до сервис клас, само че не е обвързан с конкретно entity. С едно конкретно entity.
може да връща типа на ястие, примерно веганско, китайско, плодово, там различните типове. Добре, обаче понеже това е конкретно свързано с ястия. Но ястията са свързани с продуктите. А продуктите имат тип, нали, зеленчук, плод, месни. Да, но това, нали, то е интересно като идея, но по-скоро бихме го сложили в сервиса, в Recipe Service, тъй като този метод ние ще го ползваме на места, където си говорим конкретно за рецепти. Нали, да кажем, тази рецепта е веганска. Тази е за месоядни. Докато това с промоциите, нали, което дадох аз, то може да се ползва както в рецептите, така и в продуктите. Да пуснем на промоции едното и другото. Ако искаме да можем да кажем и за продуктите, този е вегански, тогава да. И, примерно Ако това можем имаш предвид, тогава да. Да, кажи. цена на продукт, цена на ястие, защото и двете имат цена. Да, Имат да. количество също. Да, това с цената е добре. Въпросът е, че цената е по-скоро като property, но ако имаме метод, който трябва да направи някакво действие с тази цена, защото аз пускането на промоция, това имах предвид, но ако имаме някакви други методи, са напълно окей. Да, така че това е в добра посока. Добре, я само аз да видя имам ли тук. Ага, ето тук, ако гледаме това домашно, което беше за брандове, дрехи и то друго няма. Дрехи и брандове. Но ако мислиме в този контекст, дрехи, брандове, магазини, тук какви хелпър класове можем да измислим? Но се усетих нещо за ястията. Да. Примерно можем количество калории или нещо подобно да изчислим. Защото и двете, и продуктите, и ястието имат някакви калории. Да. Супер. Ако е изчисляване на калории, може. Да, аз като си представям, нали, то изчисляването на калории, сега за продукта, то може би е на спрямо грамажа. Нали, примерно 100 грама моркови са еди колко си калории. И съответно на базата на това, ние като знаем всички продукти с техните грамажи, които влизат в една рецепта, би трябвало да може да изчислиме общия брой калории в ястието. Така че ако ползваме някаква сходна формула за изчисляване на калориите и в един и в другия случай, тогава бихме я сложили в Helper клас. Което не съм сигурен, че е случая, но ако това е случая, е окей. Нали, защото си представям, че по-скоро ние имаме различни формули за изчисляване на калориите. Когато е за продукт, е някаква доста простичка формула. Когато е за рецепта, вече е някаква такава формула, където взимаме предвид грамажите на всеки продукт в рецептата. И се получава съвсем друга формула. Така че бихме си имали отделни методи в единия и в другия сервис. Но, окей, да. Мисля, че това е добре като примери. И другия вид класове, които може да имаме, са Util или Utility класове. Utility класовете са подобни и на Helper класовете. Основната разлика е, че в Utility класовете имаме статични методи. Тоест в Utility класа трябва да има само статични методи. Така че общо взето това ви е разграничител дали да ползвате Helper или Util. Ако искате метода да ви е статичен, правите го Util. Ако не искате да е статичен, правите го Helper.
И тук може би да припомним какво бяха статични методи, какво е характерно за тях. Кой иска да припомни, кога правим един метод статик? Когато беше статик, май беше, че не може да се създава инстанция от него. Не, бъркали. Няма нужда да се създава. Да, да. Да, няма не нужда може. Да създаваме, за да ползваме неговите методи. Добре, и ние в предния модул си говорихме кога предпочитаме да са статик. Например, статик са mat в Java mat. Класа, който е за всякакви математически формули. Тъй като те винаги са едни и същи и не зависят от някакви параметри. Добре, и отделно може да имаме пакет Constants и в него слагаме константи, т.е. Final. Ако си имаме някакъв клас с Final константи, един вид, и Enums. Тоест в този проект, който имаме тук. Тук имаме entity и това entity може да си направим constants и тези двата enum-а да ги преместиме в constants, тъй като те не са entity, нали? Entity-та са нещата, които влизат в базата данни, а enum-ите са по-скоро константи. Ето така. Добре, и тук съм дал линкчета за ресурси, които може да прегледате. И тук има и примерче с код, което ще е полезно да си прегледате. Да, мисля, че ще е добра референция да си видите различни пакети с класовете. Няма нещо, кой знае какво е интересно ново тук. Да, тук няма DTO, така че просто някакъв пример. Добре, тук някакви въпроси или коментари? Да погледнем за DTO класовете. DTO класовете или Data Transfer Object ги ползваме основно при два различни сценария. Когато в бекенда искаме да работим с по-малък брой полета спрямо това, което имаме в базата данни. Тоест, ние в базата данни имаме някаква информация, която си е само за наша вътрешна употреба и ние не искаме да я показваме на потребителите. Тогава бихме ползвали DTO, което ни помага да ограничим информацията от entity-то. Тоест, ако имаме едно entity user, може да имаме едно entity user с 20 полета, тъй като ние за юзера в нашите програми пазиме всякаква полезна информация за юзера. Нали, примерно Facebook сигурно пазят айде хиляди да не казвам, но стотици различни етикети и неща за нас. Нали, за да знаят какви реклами да ни пускат. Нали, Facebook ни познават много добре. Нали, и знаят всичко знаят за нас, така че да речем имат едни 100 полета, които са скрити и те никъде не ни ги никъде в интерфейса на Facebook не може да ги видим, но те в базата данни някъде си ги записват. И съответно те няма да искат техните контролери и сервиси да работят с Entity to User, защото в Entity to User има всички тези 100 скрити полета и някой хакер, ако дойде и само че ми трябва. Хайде, те Facebook ползват много. Чакайте. То ми трябва и акаунт. Чакайте да видя някой друг сайт, който е с REST и не ми трябва акаунт, за да го ползвам.
стане. Така, идваме тук в Network таба. Тук виждаме много реквести. Филтрираме си само тези, които са. Така, я да видим някакви реквести. Да, тук тези не са интересни. Я да си пусна някакво търсене. Веле, колко много реквести правите този сайт. Тук някъде трябва да имам някакъв сърч. Тук има някакъв пост реквест. За някакви реклами не е интересно. А къде е реквест, който показва моето търсене? А може би ето това? Не. Това е по регион. Нищо да е, да. Аз исках да ви покажа един респонс как изглежда. Ето този може би е малко по-интересен. Но или ето този. Общо взето идеята е, че в стандартните проекти си има бекенд и фронтенд. Ние нали сме си говорили, че ние го правим с TimeLeaf, но повечето проекти не са с TimeLeaf, а са с бекенд и съответно ние ако искаме да видим бекенда какво изпраща, можем да си отвориме тук с F12 инспектора, да си цъкнем на Network таба и да видим всичките реквести, които се случват в бекенда, за да се зареди тази страница. И това е един примерен реквест, който тук са някакви буквички, което не е много интересно. Но в... Ако намерим някой по-интересен реквест, може да видим някаква по-смислена информация. Въпросът е, че ако ние изпратиме цялото entity с всичките полета, някой може да влезне, да цъкне и ето тук да види всичките 100 скрити ентитита, които ние искаме потребителите никога да не виждат. Дали? Които разкриват нашите характеристики. И затова ние няма да ги изпращаме, няма да нашите контролери и сервиси няма да работят директно с ентитито, а ще работят с едно DTO, което има само публичните полета, които искаме да разкриваме. Това е единия сценарий, в който ползваме DTO. Другия сценарий е, когато имаме пък обратното. Имаме една форма или една страница, където искаме да покажем информация от няколко таблици в базата данни. Това също често се случва и при регистрация. Примерно ние в по-дългите регистрационни форми, тук ако цъкнем, така ние си въвеждаме потребител парола и освен това въвеждаме някакви неща, които не са свързани с нашия юзър. Нали? Тъй като юзъра и паролата се ползват за логин. Нали? Така че те обикновено ходят в една таблица. Но другите неща са някакви наши лични данни. Имена, кога сме родени, тук може да има някаква роля, ако е друг сайта. И съответно те отиват в две различни таблици, така че ние можем да направим едно DTO, което в себе си съдържа User Entity и как се нарича това? Profile. Profile Entity, където има информация за нашия User профил с лични характеристики. И това е едно DTO, което събира в себе си няколко таблици. В случая две. Това пак е случай, в който ползваме DTO. Та, общо взето DTO-тата ги ползваме, когато искаме да имаме разминаване между това, с което работиме ние в бекенда и това, което се случва в базата данни. Или едното да е повече, или да е по-малко. Или да имаме повече полета, или да имаме по-малко в една таблица. Спрямо това, което се случва в бекенда.
И ето тук може да разгледаме едно примерче. Така, вие това ще може да го видите, но тук са ни дали примера. Имаме юзър, който има роля, и съответно ние имаме едно user DTO, където имаме от юзера имаме само името и имаме неговите роли. И с това работим. Примерно, ние тук на юзера хем криеме паролата и ако има някакви други характеристики, хем пък от друга страна добавяме и роли. И сега това user DTO е нещото, което искаме да визуализираме тук. Примерно, това е на страницата на админа, където му листваме всички юзери. Ние искаме да видим юзерите с техните роли. Дали? Няма нужда да показваме паролите, защото те така или иначе са криптирани. И съответно не можем да показваме само юзер информацията. Пък трябва да добавим и от другото entity role. Така че тук правим и единия и другия сценарий. От едното entity махаме информация и добавяме и друго entity. Това е добър пример за DTO. Сега конкретно как изглежда това? Ние си имаме entity to user, имаме си entity role и DTO-то е един клас, който в случая сме му дали тези две поленца. По принцип може да има и entity-та вътре в него. Нали, в user DTO-то може да имаме директно едно поле user и едно поле списък от роли. Но в случая имаме някакви по-примитивни типове. И тук съответно в контролера работим с User DTO. Аз иска да покажа валидиране на форма. Тук нямаме валидиране на форма, но другото интересно, когато работим с DTO-то е, че обикновено имаме някакъв мапър, който превежда от Entity към DTO и обратното от DTO към Entity. Ето тук имаме един метод, който прави toDTO. Значи ние му подаваме user и искаме да го преведем към DTO и съответно връщаме user DTO. И тези методи как работят, обикновено нямат нищо сложно в себе си. Значи ние сме подали user, взимаме му името. Така, тук за ролите правим една заявка, която на юзера му взима ролите и ги вкарваме в лист и си формираме DTO, където има name, който взехме тук от username и ролите, които ги взехме с заявка от базата. Тоест ние подаваме user и за да вземем DTO, за да формираме DTO-то, му взимаме username и ролите. И съответно имаме и метода, на който пък му подаваме user DTO и той връща user. Това как работи, ние в user DTO-то имаме name, имаме password и списъка от роли е празен в случая. Често имаме такъв mapper клас, който да ни превежда от DTO към entity и от entity към DTO. Това може сега да го тестваме. Тук ли беше? Да. Така. Супер. Така, значи сега като излезем, тук ако дадем регистрация, сега ние можем да направим следното нещо. При регистрация много често имаме такава опция за да си въведем паролата пак. Нали така, за да сме сигурни, че я въвеждаме както трябва. И съответно ние въвеждаме два пъти паролата по време на регистрация, но това, разбира се, няма смисъл да го записваме в базата в две различни полета. Нали? Така, то се записва само в едно поле парола. Второто въвеждане на парола ние го ползваме само един път, когато събмитнем формата да проверим, че двете съвпадат. Няма общо с базата данни. Така че ние затова може да си направим едно DTO, което тук има два пъти полето парола, а пък в базата данни ще пазим паролата само веднъж. И
друга разлика да речем, че няма да вкарваме. Но просто искам да имам някаква причина да имам разлика между това, което е базата данни и това, което е формата. Ако имате други идеи, също са добре дошли. Тук си правя един пакет DTO и в него си слагам User DTO. В DTO-то в случая, понеже ще работим с форма и ще валидираме, можем да си сложим всички валидации. Значи в DTO-то нямаме нужда от ID, но имаме нужда от всички тези поленца. До тук ще си ги взема. Така и repeat password-а. Има същите ограничения като стандартния пасворд. Така и сега ние в юзера. Тук си работим с юзер. Така, сега вече искаме да работим с юзер DTO. Така, тук създаваме User DTO, което всъщност ще ни позволи във формата да си добавиме това поленце повтори парола. Парола. Повтори парола. Тук, това, тук най-вероятно искам да така. Значи ние си имаме такова поленце в DTO-то, така че това е. Окей. Така, и вече в контролера, когато събмитваме, не събмитваме юзър, а събмитваме юзър DTO. Прилагаме си му валидациите на юзър DTO-то. А това защо не го правим в сервис? Добре. За сега тук ще си го оставим. Това нека да ни е User DTO. И съответно тук искаме да си направим един мапър. User mapper. И този user mapper искаме да може да преведе от DTO. Ние му подаваме DTO и искаме той да върне user. Ще user и му казваме to entity и му подаваме user. Така, подаваме му user DTO и искаме да върне user. Тук има опции за юзерите. Нашето entity. Така, и какво ще направим? И тук искаме да си сетваме различните поленца. Set first name. И тук ще имаме user DTO get first name. И така нататък. User set last name. User DTO get last name. User set email. Get email, user,
сложа ролята, въпреки че ние ролята тук не я управляваме. Я да видим, сега пример ще стане още по-подходящ. Ние ползваме Password and Code. Да, значи това ще отиде тук. User set password user DTO. Така да е, тук ще дам password encoder user DTO get password и това password encoder добре. Това между другото е добър пример и сега даже ще си го направя. Въпреки че то вече не ни е нужно в контролера, все пак това би го изнесъл в един bin. Аз да го направя на bin, тук ще дойда и ще си направя config и в конфига ще си направя Crypt password encoder config. Примерно, което трябва да е configuration и трябва да е bin. Password encoder. И сега вече нямам нужда от теб. Тук съответно нямам нужда. Така и сега този password encoder. Къде ми е бина? Той е връща bcrypt password encoder. Ще направя така. Така, сега си имам такъв bin, а този bin ще дойде от ето тук. Ние казваме, че когато искаме password encoder, ще си го генерираме от тук. Така, това в контролера вече не ни трябва. Тия всичките неща ще ги изнеса тук в mapper. Значи ние когато подадем user DTO, я да видим юзера, въвеждаме username, парола, име, фамилия и поща. Да, тези неща. Име, фамилия. А, username не съм взел. User set username. User DTO. Get username. Така, значи всичките поленца, които във формата сме изпратили, ги сетваме така. От user DTO, username, first name, last name, име и password. Username, password. Така. Тук какво не ни харесваш? Скоба. Липсва една скоба. Супер, мерси. Така. Така, значи ние логиката за bind errors е тук. И също така, тук ще имаме една логика, която да е за repeat password, която ще си вкараме. И чак след това, тук ще си направим user, user присвоява тук искам да ми дойде mapper-а. User mapper-а. И тук искам да кажа user mapper to entity, подавам ти user DTO.
подавам ти user DTO и ти ми генерира юзера както трябва и вече аз мога да направя user repository safe на този юзер. Така. А user DTO-то ми отговаря за формата. Всички останали неща, айде password да го оправихме, но примерно това set enabled, то няма нужда да е в DTO-то. Сега ще си го махна от... Това enabled не ни трябва в DTO-то, защото то не участва в формата. Ролите също не участват в формата, така че ги махам от DTO-то. Така, и ето сега вече имаме драстична разлика между DTO-то и Entity-то. DTO-то е това, което показваме на формата и съответно контролера работи с него. Тук трябва да си махнем getter и setter излишни. Така, така, така. Така. Така, всичко изглежда окей. А пък вече, понеже в базата данни на нас ни трябва enabled и роля, ние ще си ги сложим ето тук. Така, и накрая ще ретърнеме юзър. Така. Значи ние подаваме юзър DTO. Това са нещата, които са във формата. Тези си ги сетваме винаги така. Enabled true и ролята user. И тук ни остана да се възползваме от това, че имаме repeat password. Другата разлика, която имаме между DTO-то и Entity-то. Ние реално, ако паролите не съвпадат, изобщо не искаме да мапваме нещо към юзър, нали? Няма смисъл. Така че ние тук... Нямахме сервис свой. Имаме сервис свой, а просто нямаме юзър сервис. Това е добър момент да си направим юзър сервис. Така. Което е сервис. Така. И сега само да видя всичко ли искам да изнеса в юзър сервиса. Най-вероятно искам всичко да изнеса в сервис юзера. То връща стринг, което всъщност е timeleaf. Ми добре, ще взема всичко. И тук ще дойде като public string register user. Така и съответно. Сега репозиторите най-вероятно го ползваме и в други класове, но в други методи е на този клас, така че ще го оставя и там, но мапара тук вече не ни трябва, така трябва ни само тук, така, така, и тук сега си правим един метод, който ще се бъде private, boolean и ще каже passwords, на който му подаваме password и repeat password. Така и ретърнваме дали съвпадат двете пароли. Password equals repeat password. И съответно тук може да кажем, ако има ерори или compare passwords with user DTO get password user DTO get repeat password. Ето така. Ако не съвпадат паролите, значи имаме проблем. Сега
грешка. Това, което си мисля, че недостатъка е, че ние няма да покажем тази грешка. Така че може би... Но, айде да си го направим, да. Така и така сме почнали. Ние си бяхме правили такива неща, нали? Да имаме сервис метод, който валидира... Допълнително валидира нещо. Ние го бяхме правили, че валидира, да речем, че... този юзернейм вече не съществува в базата данни. Така че сега ще го отделя това. Ако това метод връща... Тук си нямаме модел. Ще си да си добавим модел. Сега може да кажем така. И тук примерно passwords. Ще кажем, че има е такава грешка. Така, така, така. Това е окей. Сега... Това тук е... Няма модел в това. Отгоре. Трябва да забавя. Да, а ние... Ага, да, тук го имаме модел. Не, не, е тук, да. След байни грезота. Да, да, аз искам да видя тук дали е импортно. Така. Аз отгоре тук да питам Authentication. Като вместо AutoWard карах някой Authentication принципа, така горе трябва да задате това. AutoWard искам. Да, добре. Така. Така. Значи сега си изнесохме всичко в сервис. В този сервис общо си правим проверката дали паролите съвпадат, за което си ползваме DTO-то, понеже това password repeat го имаме само в DTO-то. И вижте как, значи ние в DTO-то имаме едно допълнително поле password repeat, което след това, когато мапваме тук, ние съответно към entity-то вече не го подаваме, тъй като нямаме нужда от password repeat, само от password. И в същото време пък към юзера му добавяме две други поленца. Така че се оказа, че имаме доста разлика между user entity-то и user DTO-то. Така, и мапъра се грижи за това, като му подадем едно DTO, то да ни върне user. Защото ние в базата данни записваме юзери. DTO-тата не ги записваме в базата данни. Те имат друго предназначение. В базата данни продължаваме да си работиме само с entity-та. Добре. Да... Аха, това, което исках е само да покажем е тази грешка тук. Че паролите не съвпадат. Така, ние тук имаме за repeat password и грешката за паролата бихме я показали някъде тук може. Синтаксис. Така.
искам. Дали колко бавен ми е интернет. Добре, това ще си го добавя после. Да рънем един път да видим какво става. Георги Пресне, решение. Моля? В чата Георги прати някакво решение. А, супер. Да. Чудесно. Мерси. И така. И тук само казваме. И така. И така. Добре. Password encoder, аз вече си имам такъв BIN. Аз къде го ползвах? О, това вече не го ползвах. А, тук само ми остава. Той е и в Web Security Config, да, точно така. Web Security Config, вече нямаме нужда от този Password Encoder. То тук е направено BIN. Сега ще го направим така. То тук не се ползва. Добре, да. Ако се ползваше, пак щяхме да си го вкараме. А тук да не се ползва, не се ползва. Я да видим. Видим. Така. Така, сега ги правя да се разминават. Видим. Добре, тази логика май не ни сработи. Значи те са били equals, ние... Аз каква логика направих в крайна сметка. Ми още трябваше да върнем към Registration. Ние не върнахме. Сега остава да мога и да се логна. Жал си имам проблем с зареждането на базата, но добре де, да опитаме HappyPath да направим регистрацията успешно. Така паролите би трябвало да съвпадат. А,
Така, добре. Сега влизаме. Имаме си го админа. Всичко му е точно. Това е щастливия сценарий, т.е. ние вече използвайки DTO-то си минахме по... не сме влезли нито в този if, нито в този if. Тук сме си минали през мапването и сме си създали юзера. Всичко изглежда окей. Така, а сега когато... да пробваме валидации, които имаме в DTO-то. Валидации. Примерно first name е максимално 20, а username е минимално 6. Да, чудесно. Ще пробвам да регистрираме така. Формичката нещо съм си изчупил. Това просто че там това не ме редиректва тук. Така, чуваме ли се? Да. То отдавна ли ме прекъсна? Току-що. Току-що, да. Да, защото то ми даде звук, като ме прекъсна, но си мислех да не е било по-рано. Така, значи по някаква причина то винаги ме редиректва тук, а да не би винаги да ми създава юзери. Я само да видя. Тук ще направя... Само екран не виждаме. Да, извинявай. Така. Сега примерно си правя тест 1-2 с парола. Не, всъщност само тест си правя. Защото аз искам да имам валидационна грешка, той юзернейма е минимум 6 символа, така че този тест не би трябвало да го запише. И аз ще пробвам. Ето така. И сега ще пробвам. Въпреки че ме редиректва тук, аз подозирам, че той няма такъв потребител. Ние нямаме списък с потребители, нали така. Да, нямаме. Добре, само да видя дали нещо в сервиса бъркам. Тези неща ще си ги взема от тук и ще си ги върна. Тук. Така, сега всичко си ми е в контролера, не ползваме сервиза.
Видим дали валидационните проблеми идват от сервиса. Не, по-скоро проблемите идват от използването на DTO-то. А то как е работило това DTO? Като аз изобщо не съм го добавил като bean. А интересно как сработи happy path. Вау. Вече съм в шах, но то юзър си го бях добавил със сигурност. Все още сме зле. Добре, ами тук подозирам, че изпускам нещо, което... което сега не мога да видя. Но концептуално на DTO-то идеята е, че може да си добавим всичките валидации, които бихме искали да имаме. И те работят. Поне би трябвало да работят. В случая не виждам защо не работят, но да. В DTO-та можем да си добавяме валидации, валидираме си спрямо DTO-то и изобщо формата ни работи спрямо DTO-то. И вече използваме mapper, за да преобразуваме от DTO към entity, а по принцип можем да преобразуваме и наобратно. Ако имаме примерно форма, където искаме да покажем всички юзери, бихме могли да направим обратното преобразуване. Някой искаше нещо да каже ли? Се очаква ли да правим DTO на изпита? Мисля, не мога да кажа не, така че може да имаме включено DTO. Видим някакви въпроси от ваша страна за DTO-то. За всеки един клас, който е entity, ли трябва да правим DTO? Или по-скоро как е най-добре? Не е нужно за всеки клас, само тогава, когато има разлика между това, с което искаме да работиме във формата или изобщо да показваме на юзър, защото не е само във форма, нали, формата е когато юзъра изпраща данни към нас, но ние често сме и в обратната посока, от базата данни вадим нещо и го показваме на юзъра. Когато има разминаване между базата данни и това, с което искаме
да работиме с юзера, тогава добавяме DTO. Когато съвпадат и са едно към едно, няма нужда. В случая продуктите, примерно, най-вероятно няма какво да различно да има. Те имат name, type, така и нали това. Ако сме ресторанти, имат покупна цена, тогава мога да използваме DTO. Да, зависи какъв ние софтуер, който правим. Нали, ако е софтуер, който е за клиентите, те няма нужда да ни виждат цената. Да. Но ако е софтуер, който е за персонала на ресторанта, нали, администратора, там менеджера, той иска да вижда цената, така че да. Но когато имаме едно към едно съвпадение между полетата, които са ни в базата и това, което искаме да имаме във формата или пък искаме да покажем на потребителя, тогава нямаме нужда от DTO. Тук между другото гледам грешката. А, защото стана юзър. User, а тук е User DTO. Тук ще го направя User, което не е хубаво име в случая. Но тук ще го направя User Entity, защото иначе трябва да преправя много формата, а не ми се преправя. Я да видим сега, нали ще ми хареса. По-скоро искаме. Да, така не работи, но... по-яме шанс. Ние тук не му подаваме с моделът атрибют. А то е интересно преди как си работеше. Сега ни връща тук, а не ни показва грешките. Ще може да погледнем пак логиката за офтаращата се първа? Може би там някъде нещо да сме пропуснали. Ами, това въпрос е, че аз сега разчитаме тук да имаме ерор на тест. А ние иначе, аз тук даже въведох еднакви пароли. Но аз сега разчитам, че ето тук минимума символи е 6, а аз съм въвел 4, а то защото е модел атрибют и така ни е работило преди, а сега ние редиректваме правилно тук, съответно тук не излизат грешки, а във формата защо не показваме Fields has errors, username. Е, тук би трябвало да имаме грешка на username. User.
Ние може да дебъгнем, да сме сигурни, че това се случва. Но подозирам, че влизаме в този if. Всичко си ни е записано както трябва. И сега ще видим този binding result has errors. True ли връща или false? True връща, т.е. има ерори, да. И ще влеземе тук. Ето така, влизаме. Тук си го добавяме това. И влизаме тук. А защо не ги показваме? Ние не ги показваме, нали? Не ги показваме. Защо не ги показваме вече? Ми е трудно да кажа. Да. Нещо друго изпускам тук, но... Но ми се искаше по-скоро вие да имате време да пробвате да си добавите DTO към някаква съществуваща форма. Та, да видим, имате ли въпроси. Аз ще подхода оптимистично, че ако вие го пробвате, при вас ще стане. Пък ще пробвам и аз междувременно да оправя това. Но кажете, имате ли някакви концептуални въпроси за работата с DTO-та? А също и за структурата на един проект. Структурата за първо време ще си я правим на слоеве, както сме свикнали, нали? Не очакваме да правим... Ми, това ще го оставя на вашата преценка, да. И двата варианта са окей. На слоеве или на функционалности. Тук е на функционалности. Не. Това са функционалности. Тук беше на слоеве, да. Иначе, темплейтите са на функционалности. За тях е окей, да. Но да, това ще е на ваша преценка, което си изберете. Добре, ами ако няма други неща, пробвайте за този проект с продукти и рецепти да добавим една скрита цена. Цена, която искаме да е скрита от потребителите, т.е. в entity-то я имаме, тук към рецептата, но в, нали, за да имаме нужда да правим DTO, в базата данни искаме да имаме цена, която е скрита и ще се попълва, винаги ще попълвате някаква фиксирана стойност, примерно 3 лева или там, колкото си изберете. Но потребителя да не въвежда цена. Потребителя във формата да няма такова поленце за цена, така че вие там да си имате DTO. И вече ние няма какво допълнително да имаме пък в рецептата като поленце, така че това е достатъчно, за да има някаква разлика. Цена и ако искате може и някакво друго такива notes. По принцип може да има някакви secret notes, които да си добавяме. Нали, които си само за нас като админи, потребители да няма достъп с тях. Но и другото е цена. Някаква цена, която ще си я хардкодвате.
е тези искаме да ги имаме в Entity-то, а докато в DTO-то да отсъстват. Пробвайте да видим. Значи да, може да имаме повече от едно DTO. И, например, за юзерите, ако се върне на примера за юзерите, аз в момента имам едно User DTO, обаче по-скоро то може да стане на User Registration DTO, а вече да имаме едно друго DTO, което пък да е както е показано в примера тук в... Тук ли беше примера? Да. Където имаме юзернейма и ролите, което пък User... Примерно то ще бъде User Info DTO, което ще го показваме на администратора, където е екрана с всички юзери. Така че общо взето да, за едно entity може да има повече от едно DTO. И то като цяло може да имаме entity, което е комбинация от няколко DTO-то, така че имаме най-различни варианти.